Филипа, какво ще правиш? Бъркани яйца сама. Рецепта. Рецептата? Леля ме научи. Слагаме тигана на 9... Мамо, как се нарича това, като го пускаш? На 9? На 9-та степен. На 9-та степен. Слагаш, като се загрее, слагаш алюм. После, колкото яйца искаш, може да са чукани в купа и разбъркани. Или тук да ги чукнеш на тигана. Слагаш ги. После бързо, преди да залепнат тук отстрани, трябва с това, с бъркалката, да ги ръгаш. Ръгаш или разбъркаш? Разбъркаш. Готово ли? Загрял ли е тигана? Да. Ох, страшно. Давай, изведнъж. Не мога да ми Самичка ще пускам в YouTube. Давай. Браво. Спокойно. Всичко е наред, спокойно. Какво правим в момента? Бъркани яйца. Ама какво действие извършваш в момента? Бъркане. Мамо, дай ми сиренцето. Добре. И не много, нали? Не ги бъркай много силно, защото ще станат много раздробени. Ела да ги видиш как станаха. Чудесни са. Ето малко помощ от моя страна. Бъркай. Тате, като ги ям, ще ме снимаш ли? Не. Мета, Готови са. Директно. Можеш и директно от това копченце. Виж. Оп. От тук спират. Махаме ги. Дръпни тигана на страни сега, защото иначе продължава да се хвърли. Филипа, готова ли ни е рецептата? Да, Какво липсва само? да го изям. И чаша бяло вино. Дай тигана. Дръж ли го? Не е там, а тук, само за дръжката. Дай.